1000 години за нея са било различни дни. Помнете го отново, този път с други очи. Имаме чувството, че подпира единия край на пещерата. Една колона, но много красива колона, прекрасно орнаментирана, малкия салатон. А в ляво друг интересен фрагмент, слонските крака. Ето ги и тях. Обърнете внимание, осветлението и тук е диодно, променливо, много артистично представено. Тук изразът, какви красиви крака има слона, съвсем спокойно можем да го използваме. Сега искам да ви покажа една динамична композиция. Ето вулкан. Действително и сила, и динамика, починали в покой пред нас. Почнем в началото на разколката и на беседата. Всички ние трябва да признаем, че от природата по-голям скулптор, поятел, наистина няма. Сега, една забележка, колкото направихме една платена такса за фотоапарат, след малко ще помоля най-общи от другите да приберат фотоапаратите. А сега да продължаваме, тук е също малко по-отново. Заповядайте. Да ви обърна внимание, че всички ще видите тук е Барбароните. Детски героите от прожития френски комикс сериал. Ами да, да. Така сега заповядайте в тази зала. Те не знаят, ама ще разберат. Направете един полукръг. Искам да го обърна внимание